Здравейте! Днес е един прекрасен съботен ден, в който имах късмета да се наспя и реших днес да ви взема заедно с мен на участие. Ето как започва деня, разбира се с кафенце, пиене на всички добавки за деня и очаквам моята доставка от Protein House. Най-накрая пристигнаха, нямам търпение да видя какво са ми подготвили за уикенда. Добре, започваме закуската. Имам бъркани яйца с панак, с една пилийка хляб от лимец и боровинки. Така започваме, а после ще видим какво има за обяд. Хайде, време да ходим на фризьор. Здравейте след фризьора. Готови сме да тръгнем на път за Русе и е време за обяд. Ето какво ще хапвам днес. Я да видим. Пуешко филе с сладък картоф. Много хубаво готвят, защото